Здравейте, аз съм Шарл Хекси, както виждате в момента играем Garry's Mod 5 Добер и съм на някаква карта, която изобщо не я знам. Педото е секси мадафака, някакъв си пич и скоро ще бъде на свобода. Искам да си поговоря малко с вас докато играя, но трябва да бъда и съсредоточен, за да може да не умра толкова лесно. Така, ще започна с това, че в момента е почти 3 часа през нощта, 2:30 е. И искам да ви кажа защо вчера имаше клип само на GTA и защо да факт тия ходят във въздуха. Така, не знам. Я се сходя. Вау. Skywalker. не мога да говоря дори. Твърде много работа имам и не успявам тия дни да се справя. Вие сами забелязвате, че не успявам да качвам по това клипа на ден. Днес, когато гледате това видео, ще бъде последното за деня. В момента, както казах, е 2:30 и аз в 6 трябва да замина за София, понеже изкочи спешна работа и няма как да не отида. Няма да имам време за друго и може би целият ден ще бъда там. Не се знае дали изобщо се прибера във вторника или в срядата. И стрим нямаше и да... Просто всичко стана пълна каша и педото е тук. Изчезвай, чиба, чиба. Нечисто кръвно накъпано педо. Освен това, трябва да си принеса някои неща от офиса тук, понеже няма да го използвам вече. Някои неща не станаха така, както трябваше. Не, че нещо се е провалило, напротив, всичко си е както си трябва. Единствено ще настъпват малко промени. Освен това, съвсем скоро ще започна да качвам и ей с това чудо. HTC Vive вече е тук. Всичко е точно. В момента го сетъпвам преди малко, до 1 часа и нещо го сетъпвах. Не ми се получи сетъпа, понеже не ми стигнаха кабелите. Твърде къси са. Така че не си мислете, че съм ви забравил или просто ми е все тая дали ще качвам или не. Качвам просто някакви клипове. Качвам това, което имах. Добре, че имах някакви записи, защото нямаше да има изобщо клипове. В момента се бърня тука. Последният трицар. Надявам се да ме разберете. И да, в момента може да причам на някакво тежко зомби. Косата ми... нищо не съм оправил, не знам какво говоря. Постоянно издам някакви странни звуци. Нямам вода, жега ми е. Пи ми се кафе. Ще откача. Пълна лудница е. Някакво... успях да си оправя... леглото, ама не за спане, а просто го оправих. Да е чисто, а не да има чорапи, гащи, клечки за уши, какво ли не. Да. Не ми е лесно. А педото също не му е лесно, като гледам. Тежък фейлър. Не знам защо от две седмици кашлям като идиот. Какво? Мислиш, че като тръгна към мен, ще ме хванеш ли? Брат, ти си се объркал. Може да имам 31 стамина, ама тази стамина ще ми стигне. Тя пичове се скачили на прозореца и... Та тук май има нещо, обаче на мен ми бъгва. Преди малко някой ми писа по Snapchat, аз му отговорих. И когато гледам, аз съм отговорил 20 минути по-късно. Аз дори не знаех, че са минали 20 минути. Времето ми просто лети. Не знам защо. А педото седи там. Добре ли си? Ти си по-зле от изнасилена. Във веки веков това ще остане черно петно в душата ти. Съжалявам. Това е едва втори рунд. Аз леко проспах предната карта и първия рунд на това. О! Victim wins! Найс! Да се надявам аз да бъда перото, за да си изкарам някакво цялото напрежение. Плиз, моля ти се. Имай ми уст. Fuck you, живот. Fuck you. Сега. Как? Кой е? Нивис. Нивис, брат. Не знам какъв си, ама... тежко искам да изчезнеш. Така. Аз съм Спайдърмен. Не мога да изляза навън. А навън той спи там от препиване. Той седи отчаяно живота, защото брат му умира.
А тук женската версия на Анакин ми танцува. Ева, танцуй пред мен, де. Танцуй ми налично. Ами ти? Абе, какво стана? Аз имам ли... Ах, какъв тъп скри... Спри да правиш скриншоти, бе, тъпа клавиатура. Моя скин още колко ми трябва, за да си го взема? Абе, то моя още тук ли изобщо? Къде си? Шаблох, че дойде го. Добре, аз ще таунтна. И вече имам, имам. О, 1600 точки. Добре, само още 3300 и нещо си там. Дано да живея. Само не знам дали после ако закупя този скин, ще ми остане и ще мога да си ги редувам, или ще трябва всеки път да го закупувам. Наистина това ще бъде много тъпо, ако трябва да си го закупувам всеки път. Защото аз реално трябва да си подам въбреците, за да си го купя това. По-зле от iPhone. Аз ще бъда по-бързо парите за iPhone, отколкото за тъпия скин. Харесва ми това, че има картини на игри като Portal, Borderlands, Halo, Dota, Half-Life и... Естествено, трябва да има нещо руско. Трансконтинентал. Там има Coca-Cola, тежка реклама. Това бучето на дядо Кода, дали? Речето, таун съм. Брат. Знам всичките ти тайни. Ела си ги вземи. Си ги вземи. Не знам какво ми става. Живота е тежък и трябва да ям чизит. Когато педото тежко фелне. Абе, брат. Газът ти тежи повече от съвестта ти, честно. Какво говориш, бе? Майна. Така. Таунт. Таунт за да получи тия 5 точки. Тия 5 точки, които съм си ги заслужил. Изработил съм си ги честно. Ох, паднах на магистралата. Леле, и са някой ще ме отнесе. Е, педото тъкно се качи, аз път тъкно тирих от другата страна. Какво съвпадение? Мале, това педо е по-зле от... Уби някой. Душа моя. Идвам да те спася. Идвам да те спася. Идвам за теб. Аз идвам за теб. Еба си тежкия провал. Заклещих се. Help me. Димитри. Димитри. Морц. Не може да спромуша. Защо съм толкова дебел? Аз съм дебел. И снуп. Как да се настъкна? Настък. Help. По-скоро трябваше да е стък, ама... Да, мозъка ми отказва вече. Jesus fuck. Друго ли се пишеше, какво беше... На стък. Ноп. Let me go. Добре. Някакви хелп команди няма ли? Хелп? А, добре. Имаме донейт. За какво ми трябва? Стък. Той е било стък. Я да видим. Как бе? Значи аз... Кво, умрях ли? Не. Все пак доживях. Йода спечели. Да не се чурите защо се казвам Йода, защото аз съм Йода. И сега ви изнасилих. Йода. Епедобеяр. Лаза. Не ми обръщайте внимание, тежко недобре съм. Мой. Yoda is now free and I'm going to kill you. Елате тук. Малки милички сладички патнички, елате. Елате да ви сфака. Не мога да избягаш. Не може да избягаш. Съвестта те настига. О, о, как ти тръшна тъпя труп. Еле, хоп. Fuck my...
Добре. Тия пичове дали ме виждат? Виждаш или не? Аз ще дойда за тебе. Аз ще дойда за тебе. Тебе, тебе и тебе. Тебе, тебе и тебе. Настигам те, брат. Настигам те. Настигам те. Аз съм дал на педа мечка, която ще ти изнасили всеки момент. И да, ти обърна очи. Аз. Не ти се получи измамата, брат. Не ти се получи доната измама. Ето тук тежко се провалих. О, ще те пресрещна, малко момиченце. Ще те пресрещна. И цял живот ще бъдеш грешна. Къде си? You can't run. Ела тука, ела тука. Ще те хвана под юргана. Ела тука, ела, ела, ела. Ела де, айде. Мац, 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 мац. Пис, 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 пис. Пис, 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 пис. Ха, ха, ха. Аз ти казах, че те хвана. Ела тука, ела, ела. Вече перото няма стамина. Перото няма стамина. Колко убих? Убих 4 човека. Рекордът ни е 6. Е, съжалявам, няма да успея обаче. Аз също мога да успея. Ха-ха-ха-ха-ха. Всъщност може обаче нямам стамина. Но стамина. Но стамина. Не! Не! Тежко фелнах. Не-не-не-не-не-не-не-не. Нервите ли? Уж живота ми. Ами добре. Жив съм. Топич, не знам какво седи там. Ама. Не успях да го достигна, за жалост. 20 кръв съм. О, къде се крещи в канавките? Къде се крещи в канавките? Ще те хвана! Ще те хвана! Ха-ха-ха-ха. Добре. Тук не ти се получи. О, о, АФК! Имаме АФК! Ще успея да стана човекът с... втори брой по най-много килове. Оу, оу, какво съм гаден, бро. Какво съм гаден. Оо, оо, мога да стана първи. Мога да стана първи. Мога да стана първи. И ще стана, станах. Уф, няма по-добро пед от мен. Потвърждавате ли, пичове, потвърждавате ли? Сега гледайте как на то ще му се изсипе. Ще му се изсипе върху главата. Проблемът е, че съм на 10 кръв и реално мога да умра. А якото е, че тоя пич си мисли, че не го виждам. Всъщност, а то е на пребаното място. Окей. Okay. Ами, така че има малко време. Аз предпочитам да го хвана и да убия цели 9 човека. Йес! Това е победа за мен. Това е победа за мен. Какво изи, бе, бастун? Вие сте 1000 човека. Как да ви хвана на тази голяма карта? Пичове, това ще бъде всичко това видео. Надявам се да ви е харесало педото. Съжалявам, ако до някъде ви е било скучно. Просто не мога да стана... 2.35. Добре, еми. Ако видеото ви харесва, може да го харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме сите всеки ден. Освен това, не забравяйте линк към всичките ви социални... към всичките ми социални мрежи. Може да ме долу в описанието. Благодаря ви за цялата подкрепа, пичове. Лов за вас и може би до утре. Бай-бай.